Здравейте! Време е за ловни сюжети от една изминала година. През 2021 страстното хоби ни отведе на места със сурова красота. Влязохме в света на дивото. Видяхме го през очите на хора, които са се вписали в най-съхранените местообитания. Излизахме по тъмно и се прибирахме в края на деня. Усетихме лова като грижа, усилие и радост. Един калейдоскоп от емоции, който в следващите минути ви представяме по знака на незабравимите спомени. Ще обърнем отново поглед към скритите достоинства на любимото хоби. Ще ви покажем как се възстановяват критично намалели видове дивеч. Ще се върнем към спиращи дъха места, където дивия свят все още следва своите природни закони. И ще се насладим на картината на ловните турнири, където най-важното е да бъдеш там. Лова отрежда специално място и роля на човека. В сянката на въоръжения му профил обаче често остават незабелязани важни детайли от най-съзидателната му мисия – да пази и обновява дивеча, да му помага да преодолява критичните периоди, да носи с ръцете си живот там, където има опасност от унищожение. От 15 години ярибицата доминира в ловните полета на Пазарджик. Но миналата година и през 2020-та необичайно поведение на птиците притесни опитните ловци. За 33-годишния си стаж с куче на полето, Петър Ветрински за пръв път виждаше нещо необичайно. Много малко яребичета малки видях пролета излюпени. Може би една, две, три женски да съм видял събрани заедно на ято малки яребици, което е това за нашия регион е съвсем малко. Предишни години по време на разходки на кучета съм виждал по 5, по 6, по 7 на едно излизане ята малки ярбици, водени от майките. Така, една група ловци ентусиасти взели съзидателно решение. Събрали лични средства, за да закупят млади ярбици. С желание през пролета и есента да ги разселят в застрашените райони. И така да си върнат важен представител на дивечовото богатство. Ние сме ги създали тия животни в това поле. Тракийската низина преди повече от 50 години е било рядко с ярибицата тук. Благодарение на ловците този вид дивеч тук е населен в този район и ни е основен лов. И смятаме, че при една таксация, при едно наблюдение, сами ние ще се откажем от ловните излети, ако са в повече. Преценяваме го това на место. Няколко месеца по-късно на ловното поле на село Пищигово пристигат първите нови ярибици. Ловците ги носят с ръцете си, но не ги докосват, за да запазят шансовете им за пълна адаптация в природата на новия им дом. Тези ярибици са закупени от Сливен. Сутринта в 5 часа съм станал, отишъл съм на магистралата, съм ги поел и сега почваме разселването в района. Ярибици на възраст около 2 месеца влизат с гласовито пеене в дивечовите полета край Пазарджик. След няколко дни те ще се слеят с дивите им роднини, а ловците се надяват, че местните птици ще ги приемат в семейството и ще направят общо ято. Територията тук е ограничена от към хищници, понеже имаме една група в нашата дружинка, която е хищничарска и постоянно се грижи да регулира популацията на хищника. Затова сме избрали това место. От тази страна имаме река, задължително трябва да има вода при задивечаването, за да може животинките да се ориентират да пият вода. Това е най-големият проблем в тези температурни амплитуди. Ярибицата живее в общност и ятото непрекъснато се търси с различни звуци. Адаптирането към новата среда е от жизнено важно значение, защото от това зависи оцеляването им. Има ли вода, има ли храна, няма ли хищници, те нямат проблем. Даже мисля, че още до вечера, ако дойдем тук, те виждайки ни ще излетат. Дивото си е в тях, то е вродено. Лова на перна дивеч има особена привлекателност, която разпознават преди всичко онези, които обичат разходката. В компанията на кучета птичари километрите се изминават неусетно. Особено, когато има и птици, които се вдигат на крило пред погледите и пушките. Последните години доста благодарение на Сдружението Пазарджишко, благодарение на наши инициативи, задивечихме страшно много фазан. Заешката популация е доста добра и можем така да се похвалим, че тук в нашия регион имаме достатъчно дивеч. Целта при нас не е да отидем на лов да избием дивеча, целта е да отидем да видим, че има много дивеч. Труда на ловеца е малко известна част от неговата биография, но това не отказва ловците от Пазарджишкия регион да вършат онова, което приемат за своя мисия. Да се грижат за баланса в природата. Затова и гостите, които ги посещават, често питат:
как го правят? Успехът е следния – задивичаване на полетата и грижа за дивич. Подхранване зимните месеци в студените дни, регулиране на хищника и селскостопанските труженици – с тях е голям проблем. През лятото на 2021 само в полето на село Пищигово бяха пуснати 120 яребици. Една малка и непретенциозна инициатива беше подкрепена от ловци, техните приятели и приятели на техните приятели. Хора, които имат очи за дивия свят и приветстват живота такъв, какъвто го помнят предците им. Лов с куче. Несравнимо удоволствие за всеки, който търси пълнота и завършеност на своята страст към дивия свят. Връзката с четирикрак партньор не е лесна за изграждане, но постигната веднъж, нищо не е в състояние да я разруши. Края на зимата е време за подреждане на спомените от изминалия ловен сезон. Периодът за отстрел на дива свиня отдавна е приключил. Ловът на пернат дивеч завършва през февруари. Преди да се отвори празнота в календара, един турнир отново вдига адреналина на ловната общност. Ловци с кучета птичари от цялата страна започват да се готвят за среща край Пазарджик. На такива турнири идват хора, които задължително трябва да имат отношение към кучетата, защото това е един турнир, който е за тандема куче-ловец и реално хората, които нямат отношение към кучетата, не им е интересно тук. Необичайно топло време за началото на февруари посрещна участниците в празника. На бесапарските възвишения терените се изпълниха с ловци, готови да представят най-доброто, на което са способни с куче и гладкоцевна пушка. Тази година имаме много участници, 65, от които една част са млади, една част жени и три батери имаме основни състезатели. Имаме много добри състезатели. Тази година председател на Pointer Club България е тук, председател на Крускар Club България е тук. Представители имаме от всички породи, по-известни ловни породи от седма породна група в България. Най-важното е, че настроението е добро. В състезателната среща на братя и сестри по оръжие и куче ситуациите са неповторими. Колкото са участниците, толкова са и възможностите всеки тур да се превърне в вълнуващ ловен спектакъл. Слънцето и пролетните температури направиха познатите терени съвсем различна арена за контролиран лов на фазан. Те са волерни животни, охранени са, здрави са, няма да студуват и са доста добре. Кучетата по-трудно претърсват терените, не е че по-трудно, но се измарят. Много е горещо, много е горещо, много слънце пече. В едно от полетата, където се състезаваха участници от класа открит, птиците намериха естествени укрития и затрудниха в максимална степен тандемите да разгърнат потенциала си. В тая батерия, която участвах аз, тя може да се каже, че е най-трудната от към терен. Най-щупен и същевременно най-близък до естественото местообитание на фазана. И като се вземе в комбинация с тая годишните отгледани фазани от дружеството, които са, максимално се доближават до дивите и става в кавички нещо страшно и за ловец, и за куче. Адреналинова изненада е търсен елемент във всеки лов. За да овладеят поведението си под напрежение, състезателите се готвят за такива моменти. Неочакваните развръзки носят много емоции за публиката, но и самите състезатели имат голяма практическа полза от тях. Турнира е лов, но различен от този, който всеки познава в дружинката. Истинският лов се явява една подготовка и натрупване на опит за тези състезания. И точно на тези състезания тандема може да провери своята сработеност, своето ниво на успеваемост, на развитие и съответно при трезва преценка и анализ да, всеки един овец може да се направи направленията, в които трябва да наблегне за по-нататъчното развитие. Лов и семейно щастие. Не е невъзможно. Споделянето на това приключение от мъж и жена не е изключение, но все пак си е феномен. Късмет, голям късмет и на някои им се случва. Те са Петко и Таня Кралеви от Бургас. Хора на морето и на лова.
Пътуват много и опознават всичко и всеки през голямата си страст. Ловните кучета. Имат 5 такива. И с повече от половината участваха в турнира за купата Йосиф Хинекмайер. Абсолютно семейна страст е и за нас е голямо удоволствие да сме заедно и да сме с нашите кучета и да ловуваме и да почиваме по този начин. Освен семейство сме приятели и това за нас е изключително важно. Нещо да сме заедно, да почиваме заедно, не само да работим заедно. В семейство Кралеви лова с куче не е въпрос със сложен отговор. Решението да участват в турнира не било от трудните. А подготовката на съпрузите и техните кучета се оказа на високо спортно ниво. В третия си тур Петко Кралев и един от английските сетери направиха впечатление на всички. Ловният партньор работи перфектно, той ми показа къде са птиците, заведе ми до тях и за мен оставаше само най-лесното да реализирам общия успех. Семейство Кралеви са ловци с усет и вкус към живота. Кучетата им са безупречни, а пушките милостиви. За всеки изстрел Петко Кралев запазва самообладание и това му носи слуга. То винаги има трепет и адреналин, но с практика, с много лов, с много опит, тренировки, много грижи за нашите любимци и много настояване. Таня Кралева стои на ловното равнище на съпруга си. Тя също е пълноправен член на обществото на българските ловци. Аз не само гледам отстрани, а също участвам. Така че за мен това също е голямо удоволствие. И това е празник за нас, за нашето семейство. Подготвяме се. Всяко едно отношение, кучета, облекло, настроение пък. Затова изобщо да ни го коментираме. И това е, трябва да се забавлява човек. Ловните отговорности семейство Кралеви разпределят така, както го правят с всички останали задължения в ежедневието. На турнира Петко е състезател, а Таня – треньор и всеотдайно подкрепя своя ловец с куче. Имаме 5 кучета, не е само едно. И това всъщност е третия му тур за деня на съпруга ми, така че всяко куче си има достоинства и се представят много добре. Понякога ловците малко сме по-заден план, смисъл, да, при тях има повече емоции, те работят много по-добре. Наградата от участието в надпреварата за семейство Кралеви беше радостта, която подариха на любимите си кучета. Ние не се борим чак за някакви места, ние идваме да се видим с приятели, да покажем на какво сме научили нашите любимци и всичко, което приключи добре, почивката е на лице. Стотици километри пътуване, уморителни турове в топлото време, за да стигнат до споделената семейна радост. За едно семейство лова е специален момент. Останалата част от живота, как да кажа, по-скоро удоволствието. Удоволствието, да. Да излезем след природата, да сме заедно и да имаме ловни успехи. Турнира е с изключителна посещаемост, организацията е на високо ниво. Когато са така нещата, наистина усещането за празник е на лице. На много места в страната излетите за фазан и ярабица започнаха да запълват празнините, които отвори африканската чума по дивите свине. Цели дружинки трябваше да се преквалифицират и да напреднат бързо в този лов. Така турнирите за кучета, работещи със стойка, се превърнаха във важни срещи. И на някои това много им хареса. Зимен празник на открито с задължителните ловни елементи се организираха в навечерието на Трифон Зарезан и Свети Валентин, членове на сдружението в Кърджали. Хора с кучета птичари от няколко ловни дружинки се включиха в турнир Свети Хуберт. На терени край село Пчеларово ловците подготвиха зрелищна надпревара, за да демонстрират умения и работа в тандем на излет за фазан. Това е празник за всички, за ловците, за публиката. Спорт, хоби, удоволствие. В тия трудни времена, при тая пандемия, на открито, да се разтоварят малко хората затворени. Ние го правим за 13-ти път. Това е традиция вече. Края на лова вече си наближава и това е, нали, един от последните, нали, празници. Към двойния празник на любовта и виното, ловците прибавиха и своя тържествен момент. 15 въоръжени мъже от различни поколения се осмелиха да застанат пред съдии и публика, за да защитят ловната си чест. И въпреки смразяващия студ и вятър, да потърсят пуснатите на свобода фазани.
Сутринта бяхме малко скептично настроени. Участниците закъсняха с явяването и самата публика дойде по-късно. Мъжко време, за ловеца, лошо време, луда жена и силна ракия няма. Всяка година традиционно си го правим това състезание, всяка година. Е така различно от нашия лов. То пак си е истински лов, но не е кат за нас специално. Фазани, понеже нямаме много, но... Под пъдък разселиха ярабица и разселиха киклик. Заец имаме, но истински фазански лов нямаме. Даже и в радиус на 30 км нямаме. Затова и турнирите за кучета, работещи със стойка в Кърджали и региона, не са мащабни ловни събори. Но това не ги лишава от достоинствата на честно и спортсменско съревнование. Празника сплотява общността на мъжете от няколко съседни ловни дружинки. Тази година най-многобройна беше групата от село Миладиново. Благодарение на това, че ние имаме повече представители и затова имаме повече и публика, макар и от едно сдружение, от различни места, се изграждат нови запознанства, приятелства и съответно за бъдеще могат да продължат да си поддържат тази връзка, която сега се е създали. В основата на този траен съюз е лова на пернат дивеч и отглеждането на кучета, работещи със стойка. Симбиозата между ловец и птичар прави изживяването незабравимо и носи усещане за събитие от друго ловно измерение. Лов без куче не е лов. Просто самото присъствие на кучето около самия ловец и особено птичаря, който е особено привързан към стопанина си. И има една поговорка: птичаря ловува за собственика си, докато гончето за съседите. Повече от 10 години Георги Ангелов отглежда и обучава кучета, с които участва на турнири и ловува на пернат дивеч. Почитател е на породата Епанел Бретон. И в биографията си има много страници, написани с отлична работа на четириногите, точни изстрели и висока оценка на ловните умения на тандема. Най-голямата радост за опитния спортист е, че става непосредствен свидетел на всяко действие на кучето в голямата картина на лова. Всичко се случва пред очите, работят на късо разстояние, имаш постоянен контакт с него, така че просто няма база за сравнение. На това място с площ от 5000 хектара живее най-голямата популация на елен лопатар у нас. Десетки харизматични животни ни гледат и в този момент, защото се намираме на тяхна територия, в дивечовъдното стопанство Студен кладенец. Това е място без огради, където дивите животни са свободни. Източните родопи са уникален природен феномен. В планината дивия свят е намерил условия отново да се развие след исторически периоди на пълно заличаване. Впечатляващ брой животни са се завърнали в естествените си местообитания, след като човешката намеса драстично намаляла. Повече от половин век горите и планинските поляни около язовир Студен кладенец са царство на елена лопатар. В България и в Европа няма друго място с толкова много представители на вида, които живеят без ограничения. Това е дивечовъдният участък Студен кладенец, където природолюбители и ловни експерти поддържат баланс в мащабна по численост популация. Те са стадни животни, си имат определени територии, които обитават, и в тези територии са така подбрани да имат нужните за тях вода, като хранителна база също. Елена Лопатар става обект на развъждане в района през 60-те години на миналия век, когато започва и строителството на язовира. Още с проектирането на водоема, една голяма част от терена е запазена за създаване на еленовото стопанство. Започвате с много малка бройка. Мисля, че някъде около 30 бройки е започнато с изграждането на ограда, която се разпространява на 300 хектара. Днес на брега на Студен кладенец, там където са живели хората от селата, Крояците и Петлиците, елените лопатари слизат от планината да пият вода. Да се осигури това спокойствие за тях, те да слизат към язовира да пият вода. Имат си изградени тяхни пътеки, които са много последователни, в смисъл винаги ги използват едни и същи пътеки с цел да се предпазват от вредители. Дивечовъдният участък Студен кладенец е сложна екосистема,
в която елените са най-многочислената група диви животни. От средата на 90-те години на 20 век оградата е отворена и те живеят в пълна свобода. Точни проверки не могат да се направят, но се ръководим по целогодишни наблюдения, които са между 1300 до 1500 в нашия ловно-стопански район. Разбира се, елените нямат граници, защото са на свобода и се разпространяват извън нашия ловно-стопански район, като започнем от Кърджали чак до Крумовград. И това дава доста голямо богатство на самия район. Един месец в годината съвършенството на родопската тишина тук се нарушава от необичайни възгласи. През есента са сватбите на елените лопатари. Октомври е месец на битки и любовен зов. Един зрелищен спектакъл в жизнения цикъл на природата. Есента е време за сватба. През октомври мъжките елени лопатари в източните Родопи променят поведението си и стават видими на откритите места в планината. С любовен зов и в равностойно съперничество те търсят новите си партньорки. Най-силните мъжки имат шанса да предадат своите гени на ново поколение, което ще се появи на пролет през май и юни. Сватбеният период при лопатарите навлиза в апогея си през октомври. Гласовитите мъжки имат шанс да изпробват силата и на рогата си, и на своя любовен зов. В този период доближаването им от човека е възможно, но отново изисква подготовка и умения. Ловните водачи в Студен кладенец са свикнали да се придвижват безшумно, да говорят тихо и да пазят дивеча от своето присъствие. Да, възможно най-малко притеснение, което може да нанесем на тях. Животните по принцип свикват с даденото местообитание, което те са избрали да живеят. Интересното, което е те свикват с колите, но не свикват с шума на хората, защото ние сме една идея малко по-високи от тях и те го намират това като заплаха, защото ние сме над тяхната очна линия. Сватбите на лопатарите в Родопите са впечатляващ момент от жизнения цикъл на дивия свят. Внушителните мъжки с големи рога водят вокални и физически битки, за да докажат своето превъзходство и да спечелят най-важния двубой в годината. Този в името на новия живот. Лопатарите сватбуват на обширни, открити терени високо в планината. Поведението им е изучавано в продължение на много години. И хората на гората са стигнали до любопитни изводи, като това, че брачният зов на мъжките носи кодирана информация за статута им в старото и техния размер, че изминават големи разстояния и могат да плуват, че губят една пета от теглото си по време на любовния период и след това се отделят, за да се възстановят и подготвят за зимата. На Студен кладенец елените правят своя брачен ритуал на сватбовища, където се чувстват в безопасност. И за да ги наблюдават, без да ги застрашават, ловците са изградили специални укрития на различни места в стопанството. Основното предназначение на тях е наблюдение на животни, се води писмено, дори и на видимо наблюдение на животни, с цел намесата е лов, организиран ловен туризъм, с който се отстраняват животни, които имат някакви недостатъци. Ловецът не е скучен човек. Не може да стане такъв дори и под заплаха за живота му. Колоритни като Чудомирови герои, сусед към султа на живота и ловния хумор, тези хора развиват една от най-важните особености на своя спорт и хоби. Добре изкараното време в компанията на другари по оръжие и настроение. Днеска ще използваме авиация. Авиация, самолет ще лети и трябваше Байван Бузета отгоре пуща пиратки, обаче много тежал и самолетът не мога да се дигне. Да, ще има самолет, ще видите. Ще облита самолет. Заредили сме с гориво за 4 часа да лети. Запалиме, пообиколиме, малко го прозвижим.
Днеска за мо са гони, направиме горе долу 40-50 минути полет. Обиколиме районите тук. Днеска ще го ползваме, само че той е малко самолечи и не мога двама човека, защото джойстиксът пречи, не мога. Все пак един тетър подемността му 180 кг. Ние двама души по 100 кг. Аз с моя си личен петел водя. Колегите си имат лично обучени кучета за заешки лъв, но аз с моя петел, тъй се го научих. Да си го водиш? Да, да си го водя на лъв и един интересен лъв стана днеска. И с Лука имахме с петела моя най-добрият ми приятел. Аз го обичам, той мен му обича. Днеска беше пловец да има атракция на състезанието, да има емоции. Но, случило ли се това? Не, това за севте го направи кучето. Малко ме изложима кучето, но поне направи атракция. Това, което се случи, беше наистина много необичайно. Така казваш, че не е влизал до сега. Да, не е влизал до сега водата. Ако бе се докопало до прасето, ще ги побърка. До сега е взимало винаги второ място, макар че е на две години. А ловаш ли на дива патица? Не, не, изобщо не съм ловувал. Не е тренирал. Лова е непрекъснато повтарящо се събитие и въпреки всичко стои далеч от всякакви клишета. Той е вълнуващ разказ, който отново чака да бъде споделен. Той е съзерцание, първична страст, наука, еволюция. Пожелаваме ви през 2022 да имате слука и дълги ловни пътеки. И да знаете, само англичаните убиват месото два пъти. Един път на лов и още веднъж, като го готвят.